Следващата формула, която е вече за ъглите, е много прилича на тези, които използваме в купчето на Рубик. Как разсъждавам? Формулата, която се използва, също размества три страни, защото тя е както за купчето на Рубик. Ако я направя в тази посока, т.е. избере тези двете да останат непроменени, розовото ще дойде тук, розово-зеленото тук, а оранжевото ще дойде тук. Съответно, ще имам две наредени, но те ще са тези горните. Целта е да получим две наредени и след това да правим формула за връткане на останалите. Сега ще приложа тази формула, защото бялото с розовото, когато дойде тук, ще се е на място и розово с зеленото тук ще се е на място, т.е. знам, че ще имам две наредени. И така започвам. Щом това искам да слезе надолу, започвам с тази ръка. Лявата, едно, две. Дясната, едно, две. Лявата надолу. Дясната, едно, две. И ето виждаме точно това, което очаквахме. Бялото с розовото тук, розовото с зеленото тук. Тях се ги слагаме. Ето така в дясно и ми остава една тройчица за размяна. Сега въпросът е да преценя дали насам искам да се въртят или обратно по часовниковата стрелка. Ето тези тричките. Ако врътна с нормалната формула, т.е. тук надолу, тук ще дойде оранжево-синьо. Това ще отиде по часовниковата бяло-синьо, където трябва оранжево. Зеленото ще дойде долу, т.е. точно това е формулата, която ми трябва. Затова започвам точно в тази посока с лявото. Ляво, едно, две. Дясно, връщам две. Ляво, едно, две. Дясно, едно, две. И виждам, че всички вече са си по местата. Следва последния етап, за който ще направя допълнителното видео.